това видео ще говорим за една изключително унищожителна болест – маната. Полузя, краставици и други земеделски култури, за нейните симптоми, оптималните климатични условия за развитие и важността от превенцията и контрола на тази икономически важна болест. Маната е заболяване, причинено от различни видове гъбни патогени или оомицети, което може да засегне много земеделски култури. Тя е изключително опасна поради бързото си разпространение и способността да причинява значителни щети на реколтата. Какви са видовете мана и засегнатите култури? Мана полозата. Симптомите са жълти маслени петна по листата, които по-късно стават кафяви и некротични. На долната страна на листата се появява бял налеп. Опасности: намалена фотосинтеза, дефолиация, загуба на гроздове и влошено качество на плодовете. Картофена мана. Напада домати, картофи, патладжан. Симптомите са тъмно кафяви или черни петна по листата и стъблата, сиво-бял налеп по долната страна на листата. Около бените се появяват кафяви гниещи петна, бързо разпространение и унищожаване на насажденията при подходящи условия. Мана по краставиците. Симптомите са агловати жълти петна по листата, които по-късно стават кафяви и некротични. На долната страна на листата се образува сивкаво-виолетов налеп. Има опасност от намален добив и влошено качество на плодовете. Защо маната е толкова опасна? Бързо разпространение. Спорите на маната се разпространяват чрез вятър, дъжд или напоителни системи, което улеснява заразяването на големи площи за много кратко време. Има унищожителна сила. При подходящи климатични условия маната може бързо да покрие и унищожи големи насаждения. Трудности при контрол. Изисква постоянен мониторинг и редовно използване на фунгициди, което е скъпо и трудоемко. Какви са оптималните климатични условия за развитието на маната? Високата влажност е критична за развитието на мана. Роса, дъжд или напояване, които поддържат листата влажни, са благоприятни условия. Относно температурата, маната обича умерени температури между 10 и 25 градуса, които са оптимални за повечето видове. Лошата циркулация на въздуха и гъстата растителност създават подходящи микроклиматични условия за разпространение на маната. Маната е сериозно заболяване, което изисква внимание и активни действия от страна на земеделските производители. Ранното откриване и превенция са ключови за минимизиране на щетите и осигуряване на здрави и продуктивни растения. Превантивните мерки и правилното управление на насажденията са основни за контрола на маната. Следвайки технологията на фирма Амитица за културата, която отглеждате, ние ви гарантираме превенция от маната, както и от всички основни болести. И все пак, редовно наблюдение на насажденията за ранно откриване на симптомите е необходимо. Ако не сте се защитили превантивно или пък забележите симптоми на маната, използвайте схемата за борба в посочения под видеото линк.